Точно като са български мастима. Какво ме интересува, не разбирам. Не бе. Жак. Знаеш, ти, значи като го възна... Преди тунела за Аблър. Няма да изтърпа. Къде ще ходиш? Ей, мълчи, моля. Моля. Мързела на нашата А1. Нямам никакво проблем. Добре. Другото е каране по магистрала. Заведение сме в Гърция. Тук има някакъв труп. На място ще отида. Отива на място и той казва, от туристическата агенция ни го дава 530. Много по-ефтино. И тя звъни и викат директно. За то Голдън не видях друг. Тук може да се направи снимки. Ами може след малко надолу да снимаме, защото то ни гледа и... Получил съм сега, но... Не каза ли ние да си върнем до яхтата за... Да. Изправи си кола, две кола. Слушайте се, караме се обличате и се обличате много пъти. Да. Да, тук си. Тук седне обядва. Много Παρακαλώ. Welcome to Greece. Elatha, the Hellenic Republic. A small but proud country where the sky meets the sea. A country where you have it all. Mountains, villages, beaches. Urban chaos or authentic, traditional rural settings. You can find it all in Greece. Food, music, culture, and more. Greece is known as paradise. No wonder God calls it his home. Enjoy the scenes from our beautiful country and this musical mix by DJ Golden Feta.
Снимка направи. Ирички, виж ги. Виж ги, как държат за ръце. Виж ги, виж ги. Виж ги, кисат. Без лица. Αγαπήσαμε στο όνειρο που χτίσαμε.